каквото и нещо. Но аз... Много е лошо да загубиш нещо, което много обичаш. И аз бих се отмъстил, като стана голям. Този клип е за братята. Внимавайте. Значи, за братята ви е много опасно. Казвайте им, когато някъде ходят, да се пазят много, защото е много опасно за живота им. Има някои тъмни улици в София, където могат да те заръгат с нож или такива неща. Но ако някой нещо направи на брат ми, ще има кръв. Много ясно, трябва да си отмъстите на всички. Например, сега Вуйчо ми е мъртъв. Вуйчо ми е мъртъв заради един убиец на име Милен. Не му знам фамилията, ама ми уби моя Вуйчо. Майка ми няма нито родители, после умря майка ми, умря дядо ми. Много тъжна история. Те почнаха да се притесняват и после умряха всички. Ама после не с нож, не го е заръгал с нож. Убил го е с пистолет в гърба, където най-много е болезнено. Защото той му е искал парите, а той не иска да му ги е върнал. Така че, ако искате, лайкнете този клип, защото не се знае колко ще е хубав този клип. Дали ще стане известен или такова нещо. Пазете се за братята си. Те са много, много лоши хората. Ако някой ви направи нещо на вашия брат, ако е малък или нещо такова, ви отмъстете си за него, отмъстете. Трябва да си отмъстите. Например, като Санс на играта, аз не убих брат му, но защото не искам да се отмъсти. А на него му е тъжно, ако му обижи брат му. Така че, ако някой ви обиди брата, знайте, да сте научили този урок от мене, че трябва да се отмъстите. Или до живот и смърт да го убивате. Ако трябва, ще го убиете. Ако трябва, ще влезете в затвора. Чак в затвора. Например, аз ще се отмъстя за този, който е убил Вуйчо ми. Се стараем доста много. Да знаете. Той е убил Вуйчо. Как ще му го убие? Няма да стане. Той има много лош ден, който ще го следва в 2030 и някой. Така че, когато пораснете и ако някой ви убие братчето, веднага се отмъстете. Ако трябва, го прибийте от бой направо, го разкатайте. Много е лошо да загубиш брат. Ако брат ми гледа този клип, да знае, че много го обичам, дори когато ме ядосва, дори когато го обиждам, той да не ги мисли тя неща. Ако някой нещо направи на брат ви, отмъстете си, веднага. Няма да стане това нещо. Може и да плачете, ма няма, това не помага никак да умре този. Трябва вие да го прибиете от бой. Да отмъстете за брат си. Този клип е да отмъстиш за семейството си, ако изгубиш някаква част от семейството си. Така че, ако искате, лайкнете този плейлист. Не се знае дали досайде, ако види този клип, дали ще го пусне за смях или такива неща, на мен не ми дреми. Но може да го пусне за плачване. Така че, ако искате, се абонирайте за мене, гледайте ми клипчетата, сериозни клипчета понякога качвам, които знам. Така че, много ви моля, пазете си, братята.
трябваше да говорим за това.